На всички, уважаеми господин Борисов, уважаеми колеги. Партия ГЕРБ застава пред поредното предизвикателство. Имаме избори на 26-ти, които изискват от нас да бъдем изключително концентрирани, единни и силни. Що стигнахме до тук? Отделен въпрос, вероятно господин Борисов ще каже някои думи, защото първият упрек, който срещам навсякъде, защото подавахте оставка. Абсолютно морален жест, когато има усещане, че доверието не е това, което сме искали винаги. Мандата се връща на хората и отиваме на този изпит, който наричаме избори. В програмата, която успяхме да направим за евентуален управленски мандат, сме били изключително рационални, изключително прагматични и не сме си позволили дори с сантиметър да излезем извън рамките на това, което е постижимо, което е възможно да се направи, което можем със собствените си сили да реализираме. Сектор транспорт е изключително добре и силно представен в регион Пловдив, но като цяло той дава първо голям процент в брутния вътрешен продукт, второ дал до голяма степен и възможност за реализация на този бизнес и извън територията на България. Повечето от вас самите, които имате компании, работите основно и извън България. Така че считаме, че е много важно да се даде силен акцент на сектор транспорт, въпреки че програмата ни е така подредена, че най-силния и най-много усилия решихме да се концентрираме и да вложим в сектор образование, но той косвено каса и сектор транспорт. И ще стигнем по-нататък до темата, която всички вас ви интересува, тъй като и по днешна статистика има около 2000 незаети работни места в сектора от специалисти, основно водачи, разбира се, на специализирания транспорт, но също така и на монтьори и на други кадри. Вярваме, че доходите могат да растат през силна икономика и това ще бъде акцента, който ще следваме. Изкуствено, много краткосрочно ще има ефект, ако успеем да обезпечим отделните социални групи. Затова логиката, по която вървим, тя е била винаги такава, че и доходите могат да растат, но само през силна икономика. Успяхме през последните 2 години да реализираме икономическия растеж, който го позволява. Основно имаме 2 направления в транспорта, които сме заложили като акценти в програмата. На първо место считаме, че трябва да надградим и да продължим да следваме политиката по изграждане на инфраструктурата. Резултатите са видими. Там, където сме били добри, там, където сме успяли да направим тези тежки проекти, ще продължим да надграждаме. Разбира се, там, където сме сбъркали или имаме грешки, сме готови да се коригираме. И в самата програма сме много конкретни. Буквално си изброяваме проектите, които в следващ един мандат със сигурност ще започнем да реализираме и ако, разбира се, времето ни стигне, бихме могли да приключим. Със сигурност в железопътната инфраструктура продължаваме по трансевропейските коридори, които знаете от направлението от Свиленград, Пловдив, в Септември към София и Драгоман, т.е. да свържиме турска и сръбска граница. Със сигурност по направлението Пловдив-Бургас фаза 2. Това, което е много интересно за град Пловдив и е важно да се чуе, че по финансовия инструмент свързан на Европа, така наречения Connecting Europe Facility, успяхме да обособим проект ЖП възел Пловдив, който е на 3 фази. Общата стойност на инвестицията е около 300 милиона евро. Първата фаза е 116 милиона евро, което вече е внесено в Брюксел
и предвижда едно развитие на целия регион около ЖП гарата по такъв начин, че съгласувано, разбира се, и с кмета Тотев, съгласувано и с железницата. Предвижда се да се пробие под гарата с пътна връзка, която да свърже двете части на града, вече да няма нужда да се заобикаля горе по естакадата и по моста. Предвижда се повдигане на коловозите на естакади и развитието е изключително, как да кажа, модерно и може би ЖП възел Пловдив ще бъде центъра на железопътния транспорт за България в следващите няколко години. В пътната инфраструктура ще остава възможността на колежката Павлова да изговори в конкретика проектите, но това, което е важно да се знае, че за да се гарантира устойчивост и в дългосрочна степен сигурност на целият транспорт, нашата цел и крачките, които ще извървим към това е да се всички видове транспортна инфраструктура, таксите да бъдат разходоориентирани. Понеже във всичките видове транспорт е така безпътния, тук трябва да знаете, че и всъщност ние стартирахме процедура за въвеждане на тол система, което обаче в детайли трябва да се изговори и да се обсъди с целия транспортен бранш. Тук поне това, което сте ме информирали и знаме, че до голяма степен си има претенции транспортния бранш относно обхвата на тол системата, т.е. кои видове пътища да бъдат обхванати от нея и евентуално възможността, както е в унгарския и френския модел, за превозвачите да ползват определен вид отстъпка, която съответно да е някакъв вид компенсация за таксите, които трябва да се платят, тъй като всъщност целта ни е основно да тежестта да падне върху транзитния тежкотварен трафик, което разбира се механично не можем да го направим, защото ще е дискриминация спрямо едни или други. Тоест тук има модели, които биха могли да сработят и в България. Както казах, в Унгария, поне аз съм обследвал унгарски и френския модел, там има възможност да се въведе система, която да позволява чрез отстъпки местните превозвачи да ползват съответно по-добра цена. В концесионната политика, която ще следваме и вярваме, че местото на държавата не е да управлява сама транспортната инфраструктура, по-скоро именно заради това следваме и концесионната политика. Самата инфраструктура се запазва като държавна собственост, но ние предоставяме възможността на частния бизнес да управлява и той да управлява така, че да има много повече добавена стойност, да има много повече инвестиции и много по-силно развитие на съответната транспортна инфраструктура. В случая, знаете, че изградихме интермодален терминал в Пловдив. Неговата процедура е в ход за концесиониране. Летище Пловдив също е в ход процедурата за концесия. Надяваме се да дойдат силни инвеститори, които да развият съответната инфраструктура. Като програма за цяла България, това, което сме поели ангажименти, продължаваме да действаме по концесионната политика са ни и летище София, и терминалите, пристанищните Русе, Исток, Русе, Запад, летище Балчик, както и пристанищен терминал Зимовник в Русе. Това ни е заложено в програмата и вярваме, че можем да го изпълним. Политически заявяваме, че ще подкрепим създаването на Национална транспортна камера. Но, колеги, това зависи изключително от вас. Тоест, инициативата трябва да е ваша. Знаете, че последните няколко месеца на нашето управление имаше изготвен проект закон. Ние политически го подкрепяме. Включително мога да отида доста по-напред и да ви кажа, че в детайли партия ГЕРБ е готова да подкрепи изваждането на голяма част от административните дейности, които създават корупционна среда и корупционни практики, самата транспортна камера да извършва това администриране.
случая говоря за всички регистрационни, лицензионни, сертификационни режими. Сега тук в детайли вече по-нататък ще влеземе, вероятно с господин Горанов трябва да го изкоментираме, защото все пак при лицензирането приходите ще окажат влияние и върху бюджета, така че детайли има поле за разговори за по-нататък, но като политика, като готовност на партия ГЕРБ, имаме готовност това да го направим и вярваме, че това ще успокои до голяма степен и напрежението, но ние вече го имаме. Знаете, с СЕМТовете имаме подобен модел, вече няма никакво напрежение при разпределението на СЕМТовете, така че бихме могли да го направим с всеки един от останалите регистрационни и сертификационни режими. Много е важно обаче вие да бъдете едини, да има справедлив начин на ротационно управление на тази национална транспортна камера, за да е спокойна и държавата. По темата сив сектор ще положи максимални усилия. Имахме частичен успех последните месеци, но не е достатъчно. Убеден съм, че там има много какво да се направи. Разбира се, с помощта на структурите на Министерството на вътрешните работи, с Националната агенция за приходите, съответно митници. Една друга тема, която всички от вас много ви вълнуваше, и там бих могъл да кажа, че сме до голяма степен също в готовност, като разписан модел. Това е темата колко контролни органи вас ви проверяват на пътя. Общо са, да кажем, 7, 8 или сега с тол системата ще станат 9. Това вероятно работи, но до голяма степен не във ваша полза. Така че тук също имаме политическата готовност. Като примерен модел сме взели немския, австрийския модел. Там съществува така наречената транспортна полиция. Но би могло да се приложи и в България, така че вероятно няма да можем да направим само един контролен орган на пътя, но поне да останат 2 или 3 максимум, за да се облекчи и този натиск, който има върху транспортните компании. Възможно е, не е никакъв проблем да се прехвърлят определени дейности съответно към тези 2 или 3 органа. Съответно, те ще бъдат и по-добре мотивирани и вярвам, че си вършат и по-качествено работата. По темата с субсидиите, които се разпределят за регионите, през общините, за транспортните компании, имаме готовност да изработим нова методика, по-справедлива, тъй като почти механично се разпределяха средствата и ставаше доста често ставаха грешки и напрежения между отделните общини, но имаме готовност, методиката е почти на финален етап, т.е. ако получим вашето доверие да управляваме, ние ще въведем тази по-справедлива методика. Почти навсякъде се внедряват, но съм длъжен да ги изборя, системите за сигурност, които ще направят транспорта по-безопасен, по-малко рисков. Железницата се въвежда и ще продължим да го въвеждаме. Системата ERTMS, това е Европейската система за управление на движението на влакове. По пристанищата и по река Дунав и по морето въвеждаме съответно речна информационна система, пристанищна система за контрол на трафика на корабите. Съответно пък в пътната инфраструктура през тол системата с съответното видеонаблюдение ще се гарантира и тази част от транспорта, което е много важно да бъде постигнато. А и вярвам, че с концентрацията на функции на по-малко контролни органи и там темата с безопасността ще намери своето правилно отражение като политика. Това е най-общо, което считаме, че е правилно да залегне в нашата програма и гарантираме, че ще работим по тези политики. Готов съм и за въпроси, но може би наредно и колегите да вземат думата и след това. Благодаря.
Да. Благодаря, господин Московски. Да, да, да поканя госпожа Павлова. Здравейте, добър ден и от мен. Какво около? Радвам се да бъда днес с вас. Много са темите, но аз ще се опитам накратко да обобщя темите в ресора, който имах честа и до сега да управлявам. Ресор отново, който в тандем и с моите колеги мисля, че можем успешно да продължим да реализираме проекти важни и за града, но и за цялата област Пловдив. В четири направления са най-конкретно, бих казала, нашите проекти, за които считаме, че имаме програма, реални решения и реални проекти, с които да подкрепим развитието на Пловдив. Данните и показателите са безспорни, така че аз няма да се спирам на тях. Темите са четири. Подкрепата за развитие на региона по линия на програмата за региони в растеж. Тук Пловдив беше един от първите ни бенефициенти, който започна управление на програмата. Разбира се, за пътища и тол система. Санирането като една важна тема и важен приоритет от нашата програма и ВИК инфраструктурата. Само за тези четири приоритета, по тези четири конкретни области, за града инвестициите, които имаме възможности, които сме предвидели да реализираме, на практика са в размер на над 300 милиона лева. И ще конкретизирам как и защо. Започвам с програмата «Региони в растеж». Успешно приключихме първо предишната програма за регионално развитие. Там за цялата област реализирахме проекти за над 170 милиона, от които 65 милиона в Пловдив. Градска среда, образователна инфраструктура, градски транспорт, онкологичния център и социална, културна инфраструктура. Всичко това бяха едни много добри проекти. Какво предвиждаме в новата програма и вече започва реализацията? Това са отново около 100 милиона инвестиции за периода 2014-2020, за да продължат проектите, както е за ремонт на училища, професионални гимназии. Изключително важна тема, защото ние не говорим просто за ремонт и саниране на тези училища. Безспорно, то е важен. Но като част от цялостния приоритет на политиката ни в сектор образование, а именно повече образование, повече подкрепа за учителите и по-добра програма, нашия специален фокус на инвестициите е професионалните гимназии, професионалното образование, именно то да произвежда повече, по-добри и по-качествени млади хора, които да могат да се реализират и да останат тук и в икономическата зона, да работят именно тук в региона, а не да напускат. Затова професионалното образование е много важна част от нашите приоритети. 8-те професионални гимназии ще получат финансиране не само да бъдат обновени, но финансиране в тях да бъдат реализирани кабинетите за практически занимания, кабинети за да може именно бизнеса да дойде да обучава, в зависимост от конкретната специфика на учебното заведение, да се създадат такива практически занимания, практически опит, защото това е в крайна сметка начина, по който да подкрепим образованието. Продължава, разбира се, и темата с икономическата зона, подкрепа за довеждащата инфраструктура, уличната мрежа и всичко това, което трябва да бъде направено в града. Аз съм сигурна, че господин Тотев не веднъж е представил тези проекти и затова аз няма да се спирам в детайли на тях. Втората много важна тема, това е ВИК инфраструктурата, защото е изключително важно да в духа, включително и на интегрирания подход, там където предвиждаме ремонти на улици, булеварди, кръстовища, преди всичко да сме подменили подземната инфраструктура, за да не се окаже, че веднъж асфалтирано, после трябва да се разкопава за ВИК инфраструктура. Знаем какъв е ефектът от това. Именно за това проекта за воден цикъл, 100 милиона инвестиция в ВИК сектор, изключително важна и за пречиствателната станция, и за ВИК съоръженията. Като от тук, в допълнение към тази инвестиция, е важно в бъдеще да направим и южния обходен колектор на града. Знаем, че това е една важна, болна тема, която трябва да реализираме. Както и да поработим и за шахтовите кладенци, които са на територията на Кричим, тъй като там имахме проблеми с засушаването, с липса на вода. Това е важна тема за региона и ще продължим да работим по нея. Предоставихме и целево финансиране на общината за подмяна и на канализационния колектор на Коматовското шосе. Всичко това е част от интегрираната инвестиция, за да може там, където ще инвестираме, ще подменяме, ще рехабилитираме улици и булеварди, задължително да имаме подменена и подземна инфраструктура в градската част.
И разбира се, идвам на пътищата. Една изключително важна тема. Започвам от конкретните, за да минем към глобалната тема с пътна безопасност и по-справедливо заплащане за използване на пътната мрежа. Наш ангажимент, който ще започне своята реализация, надявам се, буквално до няколко седмици, това е четирилентовия път Пловдив-Асеновград. Един изключително важен проект, проект за който имаме осигурени 25 милиона в рамките на програмата за региони в растеж. При добра мобилизация, въпреки обжалването, което забави процеса, ако започне работата по четирилентовото трасе на Пловдив-Асеновград, може да бъде направено до края на годината, за да може наистина много тежък е трафика там, много инциденти стават на територията, именно в този участък, така че този проект да бъде реализиран успешно в рамките на годината при едно добро управление, въпреки че срока е по-дълъг, аз мисля, че в рамките на такъв срок бихме се справили. Важна част обаче е не само да направим четирилентовия участък на Пловдив-Асеновград, важно е да направим и обхода на Пловдив, източно връзката от магистрала Тракия с бъдещия вече, надявам се скоро на завършен Пловдив-Асеновград участък от пътя. Една много важна инвестиция за икономическата зона, защото вече града се задъхва, икономиката на града се задъхва и ако не бъде направен този обход, наистина ще имаме продължаващи проблеми с трафика, входящи и изходящия трафик, особено тежкотоварния в града. Това е един много важен проект, проект, който имаме вече, направихме през изминалата година идейното му проектиране. За съжаление, поради обжалване на оценката за въздействие върху околната среда, от поредните екологични проблеми и страдания, все още тече това обжалване на тази оценка. Април месец е делото, надявам се отсъдено в наша полза, незабавно да започнат отчуждителните процедури. Процедури, на които ще разчитаме изцяло на активността на общината и областта, защото те са много важни. Обхода включва много тежко трасе, то е почти 20 км обход. Тежко трасе, защото е градска, урбанизирана територия и на него трябва да бъде направена поредица от пътни възли и преминавания на две нива, за да можем всъщност да осигуриме така нареченото безконфликтно преминаване на превозните средства, особено по главното направление и тежкотоварния трафик всъщност да минава директно транзитно. Тези кръстовища на две нива са сложни, тежки съоръжения и изключително много оскъпяват този проект, но в крайна сметка тази инвестиция си заслужава, защото тя е инвестиция именно в подкрепа на бизнеса, икономиката и икономическата зона на града. Това са локалните, разбира се, два пътни проекта, които са важни за Пловдив и територията, а иначе погледнато за цялата страна, нашия приоритет, нашата основна цел е въвеждане на по-справедлив модел за заплащане и използването на пътищата в страната. По-справедливия модел включва електронна винетка от дата до дата за леките коли, а за всички тежкотоварни превозни средства над 3,5 тона да заплащат електронна такса за изминато разстояние, такса, която всъщност ще осигури значително увеличение на приходите, именно от тези, които пътуват най-много, именно тези, които рушат най-много на принципа замърсителя плаща, най-много пътната мрежа. По този начин, при въвеждането на тази смесена система, ние очакваме още първата година двойно увеличаване на приходите от пътни такси, които могат да достигнат до 600-700 милиона, а пък при добро развитие на системата по цялата пътна мрежа, тези приходи могат да достигнат до 1 милиард годишно. При такива приходи в бюджета, при този по-справедлив модел за заплащане, ще ни даде възможност не само да инвестираме в тези така необходими магистрални участъци, четирилентови скоростни пътища и обходи на градовете, но и да инвестираме много повече в подобряване третокласната мрежа, по-малките пътища, междуселските пътища, които си даваме сметка, че наистина са в недобро състояние, но все пак в крайна сметка те изискват една голяма инвестиция, те не са ремонтирани повече от 15-20 години и тяхно състояние наистина е много тежко, а пък с промяна на технологиите, трафика, който минава, тежестта на превозните средства, които минават през тях, се променят. И накрая завършвам с програмата за саниране. Една изключително важна програма за нас. Програма, която казахме още в предишния мандат, бяхме в началото на предишния и на предишните избори поехме като ангажимент да започна тази програма, да я създадем, да заработи. Тя стартира с бюджет от 1 милиард. В началото, поради изключително и само политически опоненти и критики, лъжи спрямо хората, че ще им се откраднат жилищата, тръгна бавно, след което колелото се завъртя. Вече и с втория милиард не можем да смогнем на нуждите,
на желаещите да участват в тази програма, защото когато се видяха готовите сгради, когато вече мина и зимата приключи, мина отоплителния сезон, ние виждаме данни, виждаме справки на сгради, спестявания над 50% от битовите сметки на домакинствата са в посока спестяване на разходите. Това даде работа на малки и средни фирми през тази година. Над 600 фирми работиха, доставчици, производители, строители. Така че тя има и свой икономически, свой социален ефект, промени и облика на градовете. Нашата воля е тя да продължи, да разшири своя мащаб, за да удължим живота. Защото много се спекулира, било скъпо за едното саниране. Ние не правим едното саниране. Ние не слагаме просто един стиропор. Ние правим изолация на сградите, правим обновяване, ремонт на тези сгради, покриви, подпокривни пространства, в цялостен вид укрепване на сградите и панелите, за да можем всъщност да постигнем голямата цел, а именно удължаване живота на сградния фонд в страната, тъй като една голяма част от населението в България, почти 3 милиона живее в такъв тип сгради. Така че ние трябва да удължим живота на сградния фонд, да обновим тези сгради, разбира се, заедно наред с това да направим те да бъдат енергийно ефективни и домакинствата да плащат 50% по-евтини сметки. Така че тя е единствено и само на 100% за гражданите и в полза на гражданите. Много по-ефективно, отколкото, както знаете, дадохме 2 милиарда в сектор за енергийни шлемове и накрая нищо за хората. Нашата програма е за хора, от и за хората и за гражданите, за да могат да живеят по-добре. И една като заявка към общината, тук мисля, че имаме огромен потенциал в региона, а това е именно през фонда на фондовете. Тук икономиката, вие всички в тази зала сте активни, работещи. Големи са възможностите, които имаме извън директното субсидиране от европейските фондове. Сега стартират и през фонда на фондовете, фонда за градско развитие за Южна България. За Южна България имаме фонд със стартов капитал от 100 милиона. Той ще бъде обновен от финансовите институции удвоен, надявам се до 200 милиона. Това са проекти за хора инициативни, инициатива на частния сектор, с които да създадеме проекти, генериращи заетост, но получаващи дългосрочно нисколихвено кредитиране за градско развитие. Включително за спортни съоръжения, спортни зали, аквапаркове, паркинги на няколко нива, киносалони, медицински центрове, частни езикови школи. Най-различни проекти вече финансирахме на територията на цялата страна. В Пловдив имаме активен бизнес, нямаме толкова много досега реализирани такива проекти, но призовавам всички вас за тази зала. Това е една добра възможност заедно да реализираме такъв тип проекти, защото потенциалът тук е голям и има възможности да се възползваме в максимална степен от европейското финансиране и европейската солидарност. Тя идва този път не през общините, не като субсидия, а именно идва за частната инициатива и за частния сектор и за частния бранш. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, госпожо Павлова. Сега преди да дам думата на нашия лидер, искам персонално да му изкажа благодарност за всичко това, което се случи в Пловдив. Надявам се след 26-ти ще продължим пак по този начин. Благодаря. Уважаеми гости, благодаря ви, че сте си отделили от времето да дойдете да се срещнете с нас. И като хора прагматични ще се опитаме максимално бързо да свършим, за да може да си гледате работата. Колегите горе-долу минаха по темите, които знаете, вече от доста години работиме заедно, какво можем и какво можем да направим. Така че да ви обезпечавам, да ви агитирам, нямам никакво намерение. Просто по-скоро бих искал да кажа какво може да надградиме и какво сме идентифицирали като проблеми. И как според мен ще се развива региона и моето опасение за региона. Като казвам регион, имам предвид Балканите. Разбира се, ако има въпроси, някакви по-интересни за Пловдив, ще отговорим какво мислим. Целево по много теми, като се започна още от реконструкцията на Тракия. Предполагам, бизнеса и много хора са пътували. Видяхте в какво състояние заварихме Тракия. Имам предвид от София до Пловдив. Като разкривахме мостовете и виадуктите, в какво състояние бях. Цяло чудо е, че не бяха паднали. Но там отидаха доста пари. Това, което
се направи за театри, зоопарк. Това, което съм обещал на кмета, военния музей и на генерал Попов на авиацията, да го преместиме на терена, където общината даде, и да могат хората да ги гледат, защото имате прекрасен музей. Изгорели театри, Скобелева майка, булеварди, шадравани, фонтани. Виждате ги всеки ден. Какви проблеми идентифицирахме като най-важни? Това, че ние за тези 7-8 години не ходехме по гишетата, не бяхме оценили всъщност до какъв огромен проблем, напрежение. И понеже българинът е така устроен, че като има проблем някъде, то му е виновна винаги държавата. Не прави разлика дали е община, дали е кмет, дали е агенция, дали е някакъв независим орган. Оказва се, че милиони пъти се ходи за свидетелство за съдимост. Милиони пъти се ходи да се вадат данъчни удостоверения, дали си платил за данък. В строителството, особено в ниското строителство, се вадат куп документи, като 6-7 от тях са примерно на един етаж от 6-7 стаи. Затова решихме да обърнем обратно тежеста сега. И сме разработили така едно много стегнато планче, в което администратора да може да събере всички документи, той, които държавата или общината дава. Сиреч, където информацията е има. Си подадеш една молба за нещо и даваш името, адреса, фирмата, ЕГН-то и съответният служител спокойно може да си чукне в компютъра и да провери дали си съден, дали си платил данъците. Въобще половината, не кажи повече, от документите, които ти се изискват. Така служителя ще бъде длъжен да ги направи и да ги окомплектова в определен срок. Дали един ден, дали три дена, това сега практически го изчиства. В противен случай се приема мълчаливото съгласие. След като общината не е намерила сили, мотиви да свърши работа, от тук нататък няма за кого се занимава 100 човек или става фирма. А вече надзора ще търси кмета. Що не си осигурил администрацията да работи в услуга на хората. Или министерството, или агенцията, която и да е. Да, ще има съпротива, но аз съм убеден, че това ще спести милиони човек от часа и напрежение на хората и на фирмите. Плюс това, което променихме закона, направихме агенция за електронно управление. Ние сега най-важното нещо за държавата, данъците, го плащаме по електронен път. Най-важно. Там сме се доверили, че хората могат да го правят. Що да не правим и другите неща? Или огромната част от нещата вече. Няма сигурно фирма, която да не е и да няма служители, които да борават без проблем с техниката. Това ще спести милиони часове, нерви, напрежение, ще улесни бизнес. И ние не сме го направили. Сега го осъзнахме, че това създава напрежение и ще бъде направено. Следващо важно нещо, според мен, за вас. Всички приказки за как ще се обложат богатите, как ще съберат и се променят данъците, според мен не работи добре за бизнес климат. При ГЕРБ данъка е ясен. 10% плосък данък, 20% ДДС, като включително мисляме неговото намаляване, но това е въпрос на сметки в бюджета, тъй като докато се въведе тол системата, все пак трябва да сме сигурни, че на 1 януари може да преведеме над 5 милиарда от бюджета за пенсиите, за всички други разходи, които ги има. Още повече военните са се наточили за самолети, 1,5 милиарда, адмиралите за кораби,
пехотата иска за 200-300 милиона долара техника. И като почнат да върват сметките, виждате за какво става въпрос. Така че при ГЕРБ данъкът е 10%. Всички приказки за безлихвени кредити, според мен, са опасни за банковата система. Не случайно 96-7 я фалираха, не случайно преди 2.5 години фалираха КТБ. Почнеш ли да пипаш частниците и правилата на работа, ако моя кредит е безлихвен, на генерал Попов ще стане с двойна лихва. Сиреч на бизнеса. Иначе няма как да работи банковата система. Или трябва да дигнат лихвите по кредитите, за да може да изплащат лихвите по влоговете и безплатните лихви, които казват, че със закон ще ги задължат. Ако тук за представителите на бизнеса, знаете, че безплатни работи няма. Много са приятни за слушане. Много са хубави като послания. Но няма как да стане. Не са станали никъде. А и в България още лихвите от точки сигурно не сме ги платили. От едно време. Нали мен? И не сме, защото безплатен обяд няма. Това са лъжи. И те всеки ден облъчват хората с лъжи. То виждате, само преди няколко дена уважаемата ми колежка от БСП казва, ще отида и ще наложа вето на санкциите срещу Русия. Първо, санкции срещу Русия няма, има срещу фирми и физически лица. И днес, ако прочетете, Европейския съвет ги удължил до 15 септември. Което означава, тъй като това минава на мълчаливо съгласие, всички държави, включително и България, а президента Радев ни представлява на съвета, са съгласили. Сиреч, тя вече и да стане премиер, не може да налага да наложи това. Но понеже има много проруски хора, тя иска ги излъжи още от сега. И те си викат, да, тя ако отиде, ще... Няма такова нещо, то свърши. Така ги лъжиха за НАТО. Няма да има флотилия, няма да има предразполагане и т.н. Какво стана? Отидоха преди 3 седмици в Брюксел, казаха това, което ГЕРБ са предложили, да остане. Сиреч, това не го промениха. А имат заявка да се връщат на власт, за да променят нещо. Били промяната. В кое от всичко казано можем да им повярваме? Искате да им повярвайте. Ние може да сме вехти, може да сме омръзнали, но се знае, че като дойде време да се направи нещо, в Пловдив е направено. И може да направите една черта и да кажете до идването на ГЕРБ в управление преди 7-8 години като партия, кое е направено за Пловдив? Аз ще ви кажа, освен приватизация пълна, нещо не си спомням да е направено. Се радвам да ми подскажете. Това, което може и ние да обещаем, и знаете, че го направим, защото пътя Пловдив Асеновград, ако бяхме още в управление, ще се строи вече със сигурност, но той се построи. Там парите са дадени, проектирано, ще почне да се строи. Дай Боже, още на 27. Жизнено важното за града е околовръстното шосе. За да може да подпомогне не само бизнеса, не само гражданите, които пътуват в тази урбанизирана зона, но и целият туризъм и трафик, който отива посока и Кърджали, Асеновград, Пампорово или Смолян, да минава транзит от тук. Паралелно с това има два проекта, които, ако сме българи, нищо, че сме в Пловдив, не трябва по никакъв начин държавата да отстъпи от тях. Защото те тежко ще разделят държавата на две. Това е магистрала Хемус и пътя Ботевград-Мездра за северо-западна България. До Ботевград е магистрала, след това следва един ужасен участък до Мездра, с хиляди жертви сигурно през годините,
И вече от Мездра за Враца нагоре Монтана, обходите ги направихме, 4 лентов е пътя. Обходили сме го, там може между Монтана и Видин да се пусне трета лента на баирите. Пък кога имаме повече пари, ще го правим. Но Ботевград, Мездра, за българите трябва да е задължителен, ако искаме тази част на България да има шанса до някъде да достигне това, което сте вие. Иначе нямаме шанс като държава. Не се ли направи Хемус? Всичко от горната страна на Стара планина, на север, Търговище, Разград, Търново, са обречени на тежък застой. А това е прекрасна земя, прекрасни хора, работливи, все повече бизнес инвестира там. Така че тези два проекта трябва да стоят. И ако беха лесни, комунистите ги беха направили. Това е моя кратък отговор по темата. Държавата ни е прекрасна, Стара планина е фантастична, но да строиш в нея е редко скъпо начинание. Струма става, преди 2 седмици минах от Сандански до Кресна вече на Чакъл. Тракия работи, Марица работи, обходите на София работят и затова мога да поема ангажимент тук и считам, че е важно за околовръстното. Всички останали проектчета, проекти, ВИК, програми, които има, имате вече достатъчно силна администрация, да може да си ги направите и сами или да ви подпомогнаме, но могат да станат. Къде са ми тревогите? 26-ти ще дойде, ще мине, ще замине. Тревогите са ми какво става след това. И действително тогава трябва да се положи изключителна воля от победителите, надявам се да сме ние, да се стави правителство. Защо? Никога ситуацията на Балканите не е била толкова предвоенна. Ако ще кажа, силни думи казваш. Но, за съжаление, това, което съм пророкувал, това не е това дума, дай ми дума по... Предвидил. Не, такива предсказва, че казвам, съм оракул. Виж, че ме дебнат само да кажа нещо и да пратят новите лица, дърва и подобни на по 70-80 години и да ме коментират. Новите лица. И вчера, то вече е смешно, бе, колеги. То, дигнах ръце от тези хора. Излиза госпожа Нинова и каза служебното правителство на Борисов. А това служебно правителство е направено от президента Радев. Как ще е на ГЕРБ това правителство? И за вчера и каза, той уволнил Гарело. Списал за мене. По каква работа ще се занимавам? Първо, каква е работата служебен премиер да има медиен съветник? Той е там само да направи изборите. Има по-голям и то политическия кабинет медиен съветник. Каква политика има та? Нали са пари на данъкоплатеца, тези заплати, които се взимат? По каква работа? И ако можех, веднага ще възстановя и главен секретар, и областни управители, и днеска са умели още дозина хора. И само с кадри на БСП ги под мен. Летища, пристанища, болници, където каквото заварат. Само че пред публиката излиза, че аз продължавам да ръковода държавата. И понеже за радост президента Радев и на няколко съвета вече защити правилните позиции, които и ние сме отстоявали, но корено различни от тези, които госпожа Нинова тропа по масата и каза, че направи. И те тези процеси вече завършиха. Те няма какво да правят от тук нататък. Няма как да ги направи. И това се вменява на нас.
Тревогите са ми за... Почвам първо от Македония. Виждате колко време не могат да направят правителство. И тежко разединена държава. Гърция, всички международни агенции дадоха кредитен рейтинг буклук. И вие прекрасно го знаете. Турция, кредитните агенции дадоха рейтинг буклук. А и вече там толкова се радикализираха всички, че виждате битката с Европа стана в невиждани размери. Аз не си спомням някога да е било така. Да се затваря въздушно пространство за дипломати, да се гонят дипломати, да се говори за фашизъм. И то с ред държави в Европейския съюз. Германия, Австрия, Дания, Холандия. Държавите донори в Европейския съюз. Да се плаши с заливане на мигрантска вълна. Гърция са 70 хиляди. България с дипломатичност, с такт. Ние си знаеме какво ни струва. Нула мигранти. Виждате, семейство, двама души, става проблем. А я си представете, колкото в Гърция, 60-70 хиляди да влезат в България. Не милиони, а 3 милиона чакат от тата граница. Докъде ще ескалира всичко това? А Турция е южния ни фланг на НАТО. Ние сме заедно там. Турция заплаши Холандия да види какво ще се случи в НАТО. За Босна и Херцеговина не искам да говоря. Вие знаете по-добре, за Косово знаете. Мощното навлизане на и ангажиране на турската държава в лицето на нейните дипломати с партия ДОСТ. България е изправена пред възможността в парламента да се явят две партии, ДПС и ДОСТ. Македония в момента, в който се явиха, се постави въпрос за официален албански език. Едните трябва да прокарват едни интереси, другите други. И в същото време между основните политически партии въобще не се пълен антагонизъм съществува и не се отчитат тези процеси, които вървят. А то на 27-ми ще дойде. Ако така се влошат отношенията с Турция на Европа, може да има големи последици за самия бизнес. В самите споразумения, които са сключени между Европейския съюз и Турция. Не само за мигрантите, за търговията. Чувам сутринта, че се обсъждат икономически санкции. Ма Холандия е седмата икономика в света, а е далече от Турция, ние сме на границата. Не едно и също. И съм много притеснен. Затова, според мен, ние като държава трябва да се държиме здраво за Европа. За Европейския съюз, за Европа на първа скорост, да спазваме правилата. И видяхте завчера, Европейската комисия отстоя това, което ние сами никога нямаше успеем да се справиме с договорите с Газпром и с предстоящо дело и за Южен поток. Но когато преговаря целият Европейски съюз, интереса на Русия и на нейните фирми е да са в добри отношения с Европа, виждате, че този въпрос си го решихме. Решихме си въпроса за европейския газов хъб Балкан, защото е важен. И цената на газа, вие знаете, че в момента близо 50% по-ниска, отколкото беше. И това е следствие на всичките тези усилия.
и дипломация, която сме водили с президента Путин и с Ердоган. И в същото време, може да си спомните, от Истанбул излитах, кацах в Берлин. Говоря с единия, говоря с другия. Ние сме на границата, ние имаме интерес от спокойствие. Защото сме най-малки, най-крехки, а исторически знаеме какво следва. Имаме вече прецедент Косово. Имаме прецедент Крим. Ми ако се обособи една общност и сложи едно знаме в Кърджали, как ще се развият нещата там? Като е много ясно и пише в международните договори. А ако едно население се самоопредели и без външна сила поиска да се самоуправлява, никой не може да му попречи. И вместо да отчитаме тези рискове и това да намериме съгласие, аз трябва да отговарям защо някой уволнил Гарелов или защо някой правил еди какво си. Жълта работа, без никакво значение за вас. Говориме за саниране. И санирането, поръчките се правят от кметовете. А кметовете са от ГЕРБ, от БСП, от ДПС, от независими. И парите във всички градове отиват при кметовете. Правят се, търгуват се и се контролират от домсъветите. И в същото време задавам въпроса. Ако не го направи държавата, а задължиме гражданите да си го направят, ще го направят ли? Няма. В същото време блоковете, панелните, имат срок на годност. Има ли строители тук сред вас? Има строители. Щом има строители, знаят. 50 години ли? След 50. Ами те, сигурно, две трети са вече на по 5, 10, 15 години от крайния си срок. И тогава някой премиер ще дойде и ще каже през ДНСК, айде излизайте, защото са опасни за вас, не може живеете в тях. А земята под блока не е ваша. И затова ние решихме, не стига само плюсовете, които изброи госпожа Павлова, но да гарантираме поне още 30-40 години живот на тези блокове. И това подпомага младите хора, подпомага пенсионерите, в блоковете живеят от всички партии хора. Ние не делиме тези, където живеят ГЕРБ или другите, за да който си е подред, се санира. Какво лошо сме направили? Освен това, понеже тук за спестени стотинки говорим, искам да ви кажа още. Щом сте бизнес и може да правите сметки. Още на първия месец, когато дойдохме да управляваме, се наложи да заделиме пари и през фонда 3 милиарда и 700 милиона лева на вложителите, които имаха до 200 хиляди лева, в КТБ да ги изплатиме. 3 милиарда и 700 милиона. След това за ТЕЦ Марица 1 и ТЕЦ Марица 3, за тези безумни договори, които ни задължават и няма шанс да се променят, включително питахме комисия, какво ли на европейска, задължително изкупуваме скъп ток. И се бяха натрупали борчове, 1 300 000 000 платихме живи пари. От нашите си. И сега декември месец, заради това, че в два мандата БСП не пожела да строи Белене, само за да може да кажа, че ГЕРБ го е спрял и Борисов е виновен, платихме 1 200 000 000 по арбитражното дело. И като ги сметнете, излизат 6 200 000 000. А да разположиме 6 200 000 000, да видите колко неща мога да направим в България. Само за две години сме ги платили. И въпреки всичко, взехме държавата над 3% и 8% дефицит, оставихме на излишък. Само за януари излишъка беше 860 милиона. Събрани повече приходи 4 700 000 000 за две години. И затова си позволихме изгорелия театър
да го направим в Пловдив. Да асфалтираме булеварди, да дадем пари за зоопарк, да дадем пари за зала, да дадем пари за Скобелева майка, да дадем пари за Пловдив Асеновград. От тези пари. Излиза госпожа Нинова, вика ГЕРБ, какво беше, разрушиха, унищожиха България за 7 години. Аз твърда, че толкова строителство в България не е имало. Тук не изброявам църкви и манастири около Пловдив и Пловдив. Целево, където се даваха пари. От Бачковския манастир до другия ММК. Как? Да, включително. За църкви, за куп неща. Не само, че сме строили и сме направили доста, а сме застарали да разплатиме и да излеземе на чисто. И президента Радев, чест му прави, знам, че дразна генерал Попов, но когато някой направи хубаво нещо, трябва да му кажеш. Благодаря. Отиде в Берлин, срещна се така с немския бизнес. Можете да го прочетете, има го изказването. Казва, България е стабилна държава. Ръст на икономиката 3,8, вече 2,5, за един месец надолу. Нула инфлация, най-ниска безработица, втора в Европа по ръст на икономика. Е, с кое сме разсипали държавата тогава? И трябва да се обясняваме всеки ден по жълтениите, които пускат. Аз може няколко пъти вече минавам по този път. И знам, че истинският проблем идва за вас на 27. И за нас, и за вас. Се ли направи правителство? Продължи ли да работи служебно правителство? Всичко върви надолу. Това вече значи силна, голяма политическа криза и България става една от всичките нестабилни държави в региона. Ние бяхме като оазисче на фона на всички останали. Защото когато на Гърция и Турция даваха кредитен рейтинг буклук, всички агенции, включително Световна банка, Международен валутен фонд, за България казаха, не само няма проблем, ръста е видим. Европейската комисия излезе в лицето на Тимерманс, вице-президента, много сериозен човек, социал-демократ, ето, социалист, и каза, България е пример за борба с контрабандата. Преди 2 години я заварихме на 34% контрабандата, сега е 7%. А това помага и на бизнеса. Сега не знам колко е в момента, защото чувам различни неща. Говоря за до януари. И това го направихме заедно с прокуратурата, службите, ДАНС, митници. И сработи. Но няма повече да ви обезпечавам. Повече от мене сигурно усещате ситуацията. Ако имате въпроси, дойдохме да се видим с вас. Ако нещо, тя и програмата е доста силно да се каже програма, защото всичко в нея е смятано за последните 2 години ръста, който върви. При 2,5% ръст на икономиката, вече и нашите цифри няма са верни. Защото ние смятаме от 3,5 нагоре. Така вървеше 4-3 месечи. И затова си позволихме да кажем само за учителите, че удвояваме заплатите. Защото това е по 350 милиона на година, а ние само за януари оставихме 860. Сиреч за 2 години и половина напред сме си осигурили това увеличение. Не е да си го измислим, откъде ще го вземем. Да ви пестиме времето, ако има въпросчета, бързо да ги казваме, за да отговорим. Купуването и продаването на гласове е престъпление.